Куча после една на реката ще се щупи. А? Чиен, че паде. Това не си ще свърши работа. Някакво, е някакво куче, бе, братле. Куче по средата на реката. Да, бе. Еми, живо е. Ма не знам дали ще е за дълго. Леле, брато. Сей там, мирен. Трябва да го спасиме, брато. Стой, стой, стой там. Не, не, Шаро, не. Стой там, стой там. Дай да минем от другата страна, че ще тръгне тук към нас. Стой, стой, сега ще минем да те вземем. Стой, че ще отнесе реката. Дай, че той ще тръгне по нас, брат. Ей, гора. Трябва го. Измъкна по някакъв начин това куче. Ух. Фак. Шаро, я се намокрих заради тебе. Седи, пич, седи там. Седи там, ще цопнем и двамата. Стой мирен, бе. Чакай, чакай, чакай. Чакай. Братлето, това не е добре. Махна раницата. Фак. Не бе, не бе, пази се оттам, че той ще тръгне към тебе, бегай оттам. Бегай оттам, че ще тръгне към тебе, бе, човек. Шаро, ела тук, ела тук. Ще тръгне, ще го вземе течението. Не мога ли да минеш от другата страна? А? Не бе, помощчето, бе. Е, нали имаше едно? Шаро, къде си се заврел, бе? Имаш ли резервни дрехи в колата? Ми, гъщеризон. А? Гъщеризон. Не ме топли. Знаеш какво направи? Извади, чуй, чуй, не там, ще се щупи. Кво бе? Кое? Отцепа да направиш примка. Да бе, с примка ще го обеса, бе, брат. Го... Ти лут ли си с тази корда, ще го обеса. Трябва да се престраши и да дойде тук, аз ще го фана. Айде, идвай, идвай. Идвай, бе. Идвай, че иначе ще падне. Аааа! Скърши се, колона е гнил. Идвай, идвай. Айде, айде, кучи, кучи, кучи. Идвай. Идвай, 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 идвай. Идвай тук, тук. Айде, идвай. Ела, ела, бе, тук можеш да стъпиш. Айде, идвай, ела. Ела, бе. Айде, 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 че иначе оставаш тук. Идвай. Айде, куче. Чупения кон пред тебе дълъг ли? Кон чупен от тук. Гледай да не тръгне към тебе, че ще се удави там в течението. По-скоро, знаеш какво? Мини да не те гледа, че ще дойде към тебе. Не можеш ли да минеш от другата страна? Айде, Шарко, идвай тук. Как си влезнал? Май ще ходя да взема гъщеризона. Ще ходя облека. Тук е над метър. Ма вземи го, вземи го. Вземи гъщеризона. С гъщеризона мой да влезна в ме в папура. Къде? Добре, идвай. Идвай, айде. Айде, пич. Единственият ти шанс съм аз. Идвай. Идвай, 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 идвай. Как си се заврел там, ще умреш студ. Айде, идвай, идвай. Идвай, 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 идвай. Освен да взема, освен да взема някакво дърво по-голямо и да му го дам да пресече, иначе го е страх. А колона, дето съм стъпил на него, е сух. Аз така или иначе се намокрих да имам. Поне да не падна целия... Ап, фак! Ааа! Фак ит! Тук е доста хлъзгаво, пичове! Малко спасителна акция на едно куче, което е в реката.
Сега ще се опитаме с Мишо да го извадиме. Ела бе! Нептуне! Ела тука! Айде идвай бе Нептуне, ще избръзнеш бе! Нептуне! Ела тука! Ела тука Нептуне! Ех! А, фак! Баси, аз не мога да се върна. Сега го разбирам кучето как се чувства. И аз не мога да се върна, защото ще се хлъзна. Хубавото е, че клоните са изгнили. И е навалял пресен снежец. О, fuck it! Не иска да се престраши. Фак! Какво да му намеря? Ело, колегата пристига с джипа. Да видим дали с гащеризона ще стане. Ще пробва намеря дъска. Ми самото тук е тресавище, въртлека. Някаква кора ми трябва от дървото. Когато го накарам да се престраши и след това ще го хвана. Ей, къде се заврял? Е, тук мисля, че има паднал. Тук е вода. Фак. Сложи и другите ръкавици. Ей, това е първото нещо, дете на риболова. Дори да не хване нищо, поне се надявам да спасиме кучето. Ева си. Ева си шаркото. Ева тук. Ще се пробвам да изкъртя. Едва и да му го метна, така че да стъпи на него. Ако не, Ники ще дойде с гащеризона, ама ако трябваше влезем във водата, много ние ще... Това е едното. Ще взема дърво. Ще взема това дърво. Тая кора. И... Е това клон. И нещо по-стабилно. Е това нещо ще свърши работа. Ако не се разпадне. Фак! Пот не трясаващо ти тук. А? Едва, едва. Стой, бе! Стой! Айде, момче! Тич! Айде, ти си имаш клон, бе! Идвай! Идвай, че ти си по-лек. Хайде. Хайде, че иначе аз трябва гад. Хайде. Хайде, вече имаш пътечка. Пле, страх го е. Хайде. На. Знаеш, какво бе? Да му направим мост. Аз му направих, обаче изрода не ще рамина. Не,
Не, не, тук ще паднеш. Тук не дей ще се хлъзи. Аз ходи до там, после не мога се върна. Дай ще му направим, ще му фърлиме до там дървета и ще мине. Ела, вземе сухи клони. Гледай с въйците. Е, там има. А, добър, то гледам по зрата, нещо мърда. Викаме бати патицата. А то... А то Нептун се заврел по средата на реката. Да лови каракуди, да види дали бута каракудата. Да, а гледай, тук е тресавище, брато. Да. Е, това да, го дигнаме двамата. Те са изсъхнали, леките. Леко, леко, пани го хубаво, защото се чупи лесно. Е, от тук. Гледай го колко е кух. Не знам, що иска да излезе от тука. Пич, от другата страна. Тука не ти е толкова безопасно. Тука колко е дълбочината? Дълбоко. То ти не е отдолу. Да, аз се там застанах някакво. Диви, диви. Пускай го. Фак. Хайде! Това? Шаро, ето е! От тук, от тук! Тук. Идвай! Това, тук, тук, Шаро! Айде, идвай тука, бе! Ех, че си! Кухичък! Доста е дълбоко, майче. Дълбоко! Та, ти няма. Не ще я дойда, бе, братле! Нептуне, ела тука! Не там, тука, тука. Ела тука, Шарко. Фак. Нямам въже. Колата да е. За какво ти е въже? Да му направя примка, ще го извада. Ще го обесиш, бе. Няма го обеса, за секунди нищо няма става. Не, ще потънат. А? Ще потънат. Те ще се щупат, брато. Не знам, от това страна да е по-приска. Фак, дай, дай, давай, дай, давай. Дай, момче, дай, момче. Дай, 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 дай. Айде, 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 айде. Хайде, момче. Ти си спокойно, спокойно, давай. Хайде, хайде, хайде. Я чакай да помня. Хайде, момче. Хайде, хайде, хайде. Давай, давай, давай. Тука, си, тука си, спокойно, спокойно. Давай. Давай, стабилно е. Ти си. Стабилно е, спокойно, идвай. Скок. Хайде, хайде, хайде. Хайде, Нептуне. Давай, момчето. Браво, момче, давай. Браво. Спокойно, стабилно е. Давай. Хайде, момче, тука. Хайде. Хайде, момче. Хайде. Той е пребръзнал го до тук. Хайде. Не. Ти си, момче. Хайде. Не е пребръзнал, ама ще пребръзне. Хайде. Давай. Браво. Смел си. Смел си, браво. Хайде. Смел си. Хайде, мой тук. Смел си. Държ му колона, че ще се хлъзне и ще се оплаши после на диска. Хайде. Смел си, браво. Я чакай да мина да... Знам, ако... Той да се... Я дръж клона. Дръж ме и мене. Чакай. Не знам, ако ще станем много на това дърво, Мишо. Нема, бе, брат. Двама сме у водата. Знаеш, какво мога да направим? Я... Искам да видя дали не мога да дърпам с него. Не може, той ще оплаши. Я чакай. Айде, момче. Давай, още малко. Айде, пръща назад. Дай, ти. Давай, мъжко, момче. Давай, браво. Айде, момчето. Браво! Дай. Е, само го фана от там, бе. Айде. Я чакай да мина да го фана. Айде. Дай малко назад. Само дръж клона. Айде. Чакай. Сам си, давай. Айде. Дай, момче. Айде, моето момче. Тис. Три крачки само. Айде, момче. Айде, бой. Виж. Близко си, моето момче. Айде. Чакай, Ники. Я дай. Да я не съм бурнаш. Не ми ключа от колата да не го пази много, ако падна, да, че после да мога да си отидам. Не го фърли на земята, му. Айде, тука, не там, момче. Не, тука. Айде, момче, давай, моето момче. Тука, дълбоко ли е? Не, дай ми това. Дай ми, махни тройката от цепа. Абе, няма да го вържиме с това, бе. Спокойно, бе, оне, на Сливен вадиха едно малко потреса, се така връвчица от вода, пак. Спокойно. Стой, не се коти така. Я се пази, пази се да минаме.
Пази се, ще мога да мина, аз едно там стъпих то. Не, аз го да вие да мина мога. Дръж, не, го такова, че го оплаши, се върна. Я чакай да се пробвам нещо. Айде, момчето. Айде. Давай бързо. Бързо кръчето, бързо мести кръчето. Давай спокойно. Айде, момчето. Давай, момчето. Чай, бе, Ники, стой. Пай се да мина. Давай, момчето. Пай се да мина там ми е фобсега. Дръж ме за краката. Чакай. Идвай, куче. Ей, това е кухото. Я, слез. Слез и ме фани за краката. Майко, врато, това е толкова кухо. Веро, нема ни издържи два. Държиш ли здраво? Айде, дай лапа. Дай лапа, абе, брат. Дръж ме, абе, аз знам, че не е мал хапе, дръж ме здраво. Айде, момче, айде. Това ме държиш, не ми държиш това. Държиш. Идвай, дай. Айде. Отгоре, за козината. Айде, идвай. Идвай, бе. Айде, ела, дай. Дай. Копеле, ако мръдна още малко, ще падне. Дай. Давай, стискай там. Стискай и дърпай към тебе. Не мога го фана, бе. Още ни трябва още една педия. Идвай, ела. Ела, айде. Айде, почти си накрая. Дай, още една крачка. Браво, още една крачка. Държите. Държите. И аз те държа. Давай, браво. Готово. Покарахме го тук, браво. Държиш ли? Това са дърво пречи. Фак! Тук ще мисля, че ще мога го гушна. Не, аз вече тук съм стабилен. Само е това трябва да го щупа. За да мога го прекарам. Направо го фани за това. Фани го за шията отгоре. Ела, момче. Чай, че тук вече. Опасната зона. Идвай. Просто го фани от другата страна на дървото. От дясно на тебе. Не можеш ли се... това искам да го щупа и просто ще го фана. Ако му... Нищо няма му направи за кучето. Спокойно. Де, бе? Не така ще го изпочи. Ела, Шарко, баткото. Ще ми прекари за краката. Фани от двата краката от десната. Това дясно го изкари от тази. Чай, че ни се бори и двамата. Спокойно. Чакай, че той мърдаш и ни обърне и двамата. Хайде, хващи. Не така, бе. Абе, нищо му няма. Абе, братле. Дивечо. Едва си. Стой. Мани то кличко. Давай. Ело, момче. Браво, Шарко. Ела за снимка. Ела, бе. Браво, момче. Ела. Браво, бе, момчете. Виж го доволен той. Не пръска се. Ела тук. Ела. Браво на доброто, момченце. Ей. Ей, това е. Кучетата колко са благодарни. Браво, момче. Ела тук. Не, че паднеш втори път, не на Тефания. Ей, това е. Излета го пишем успешен, пишу. Успешен, да. Не сме капал, смяхме. Това е 10 кила куче. Ела, момче. Ела. Ако някой има по-голям улов, нека удари лайк, че я се абонира за канала от 10 кила куче. Защото... Twitch Fishing, бе. Браво. Леко, че пак ще паднеш. Ела си кеф. Мисля, че спокойно кучето мога го кръстиме Twitch. Twitch. Точно така, момче, казваш се Twitch вече. Нептуне. А, то момиче, бе. А? Туичка. Нагален от туичка. Няма такова. Вей, че ще избръзнеш, бе. Това на то поле го карам. Ей, това е. Кученцето е живо и здраво. Ела, момче. Цветущо здраве. Ние ли път с фазаните нямахме късмет да ги спасиме. Обаче ето че са Туичка и я спасихме. Туичка, аре идвай да се водиме вкъщи. Са Чичи Ники ще ти пусне парното уемела да го смърдиш малко. Аре Туичка. Ей, откъде дойде ти бе? Как викат у село, на чия ора си? На чия ора
На чия ора си я те водим, бе? Обаче е барут, а? Припикати се. А, туичка. Туичка се изпишка. Бате, туичка трябва да я гушнеш, ти изгаш теризон. Тука нагазих аз. Тука май нагазих аз, защото потънах. Е, добре, аз тука я мина. Тво? Але, аз тук взем, не мога излезнем, бе. Ти лути си. Е, аз как ще мина, бе? Е, там. Аре, саме пренеси и мене така. Аз с пет раници, мога ли да скоча, ми изпаднат котите? Дай да взема нещо. Тук е една бутуша, че се измокриш като пце. Е, къде да се фърва, бе? Вон се е тук, гледа. Плонж, братле, чая не си изгуба. Ти си три и... Кава бънга! Вие не забравяйте да се абонирате за канал! Туичке!